Здравейте! Днес ще ви говоря по темата 7 критерия, по които да си изберем хранителни добавки. Това за мен е водещото и в течение на годините съм си го структурирала като нещо наистина важно за мен. Направих си списък, за да не забравя някой от тях и днес ще ви ги кажа. На първо място съм поставила критерия полза. Какви ползи ще ми донесе тази добавка? Защо всъщност я искам? Защо ми е нужна? Доказани ли са ползите от нея? На второ място съм сложила естествени и чисти съставки. Тук няма какво да ви казвам, вие лесно може да го проверите това. На трето място съм сложила безопасна ли е тази добавка. Тук може да се говори много за вредите, които могат да нанесат добавките, така че внимавайте в това. Има сертификати, които доказват безопасността на някои добавки. Някои имат такива, някои нямат такива, също може да го проверите. На трето място съм сложила съдържанието. Тук е много важно дали си даваме парите за вода, за пълнители, за оцветители, за консерванти и други такива вещества. Така че проверявайте и това. На пето място съм сложила мощността на дадена добавка. Всъщност, достатъчно ли е осезаем ефекта, който може да се получи от нея, благодарение на това, което тя съдържа? То достатъчно ли е вътре или е само някаква трошица, която всъщност нищо не прави? На шесто място съм сложила усвояемостта. Това е това е фактор, за който почти никоя компания не говори нищо. Защото реално, когато човек има раздразнени черва, има пропускливи черва, той каквито и добавки да взима, почти нищо не се усвоява. Знаете, че синтетичните добавки почти не се усвояват, че добавките в таблетна форма се усвояват и толкова са естествени до 10%. Така че всъщност мислете и по това. Дали нещо изобщо ще се усвои от това, което купувате. На седмо и последно място съм сложила кофакторите. Тоест, ако пиете единично изолирани добавки, кои са кофакторите, т.е. другите вещества, които са нужни, за да си свърши работата това, което искате да направите с даденото вещество. Дали ще е витамин, минерал или нещо друго. То винаги има нужда от кофактори. И приемайки само едно нещо, това винаги води до изчерпване на кофакторите, които вече имате в организма си. Така че внимавайте с единично изолираните добавки. Дори да са такива събрани в някаква формула, пак там няма как да има абсолютно всички кофактори за всичко, защото това е една безкрайна верига. И на последно място ви задавам въпроса, като избирате добавка, мислете, заслужава ли си това нещо? Ще ми вреди ли? Ще ми помогне ли? Колко ще ми помогне? И струва ли си всъщност?